вземе. Той Ака ще. Да стане. Опъни го наляво. Силно, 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 силно. Елек! Опъни го, не се смей, опъни го. Здраво го опъни, здраво. Опъни го, бе. Елек! Опъни го. Се скъса и уздата, опъни го силно. Така. Бе! Даже и повече. Браво. Живи и здрави. Много благодарим. Кажи на бабката. Благодаря. Ние малко късно видяхме кончетата.